Националният селекционер на България по футбол Илиян Илиев даде пресконференция на стадион Добочица в Лесковац преди последната европейска квалификация в група G. Българите излизат утре като гости на Сърбия с амбицията да запишат първа победа в кампанията и годината. В началото на брифинга Илиев се върна и към неприятните сцени преди и по време на мача с Унгария в четвъртък. Нещата, които се случиха, не са добре за никой, който е свързан с българския футбол. Може би единственото позитивно в четвъртък беше това, че показахме на момент това, което искахме да е първата крачка от футболистите, да покажем повече характер и може да се получат неща. Така че футболът остана на заден план, за съжаление. Много неща, които тези момчета показаха на терена, можеха да, нали, да получат по-добър отзвук. И някакъв, ако не бяха събитията в терена, за което казвам, че съжалявам пак. Ние не се връщаме на вечерта. Знаехме, че всички знаеха, че ще има мирен протест. Вследствие, като е започнал мача, нещата са преминали в не толкова мирен и нещата на приятните сцени са били, но нямаше как играчки да го научим. Така че, пак казвам, съжалявам всички, които сме свързани с българския футбол, за случилото се. По отношение на очакванията му от играта на футболистите и от предстоящия матч със Сърбия, Илиян Илиев посочи. Това, което искаме е да по същия начин да покажем нашия характер, да покажем това, че сме живи, че искаме да стъпим на една основа, за да вървим напред, което го направихме в някои моменти в матча с Унгария. Знаем, че няма да ни е лесно, че Сърбия се нуждае от точка или победа за класиране. Но в такива мачове нашия отбор може да израсне. Показахме го в трудна ситуация с човек по-малко и с негативен резултат, че можем да стиснем зъби, да покажем характер, надяваме се утре по същия начин. Сме, както казах и предния мач, да си оставим всеки извън терена, да си остави гото и за отбора, всеки да взема дава максимум за отбора. Тези, които почнат, естествено, тези, които влезнат, защото нали, през три дни да играеш също повече време, както видяхте предния матч, почти нали, без топка. Тук също нали, отбора на Сърбия може да живе много добре, толкова и други играчи. Така че важното е да сме като колектив, да излезем по същия начин. На въпрос на БТА за физическото състояние на българските футболисти след два матча, непосредствено един след друг, Илиев каза. Ние играхме в четвъртък, Сърбия играха в сряда, получи контрола. Може би играха с 7-8 човека, които не са от студентите. При нас имаме два варианта. Да направим някои ротации, заради точно това, което ви казахте, че може ли да ни издържим физически или другия начин да подходим с промените, които са наложителни, поради наказания или контузии и да успеем да ротираме в процеса на мача. Не сме избрали още точния начин, може да е някъде по средата, но със сигурност аз от първия мач като физически и това, което показа и системата, футболистите се вложиха максимално и показаха едно добро лице физическо. Не знаем за, че можем още да играем с толкова по-добра с топката. Така че това не е глупо на нашата работа, говоря физически за два дни как да видиш. Това е добра работа, примерно, че те са работили добре в клубовете или са професионалисти и държат да са добре физически, да са готови за всеки един мач. В рамките на пресконференцията футболистът Илия Груев направи и разбор на мача с Унгария и сподели своите очаквания от предстоящия двубой с Сърбия. Мисля, че с Унгария първите 15-20 минути не влязахме добре в мача. После малко се успокоихме, по-добре бяхме с топката. Да, трябва някои грешки да не ги правим, които правихме, защото по принцип така само картата ни създават на положения. Това ще е важно, тези грешки да ги минимираме. Иначе, както с Унгария, хубави контратаки да имаме, да вкараме положенията. Имахме 3 до 4 положения с Унгария, вкарахме си 2 от тях. Това са важните неща и да сме по-концентрирани при статични срещу нас. Нашата задача е да се концентрираме, имаме утре важен мач тук в Сърбия, знаем какво значение има този мач за сърбите. И това е да си професионалист, е важно те неща да не те пъркат много и да се концентрираш на те неща, които ти мога да вземеш участие, нали? И
Нашата задача е утре да се поставим на топ ниво, за да мога да направим хикс и да биеме тук в Сърбия. Това е това, което ние мога да направим, ние друго нещо не мога да направим. След пресконференцията, футболистите от Националния отбор по футбол на България направиха и тренировка на стадион Добочица в Лесковац. Трябва да се максимално концентрират, да излязат с един сериозен съперник Илиян Илиев.